Трансилвания. Това е една друга Румъния, обичат да казват туристите. История, култура, замъци, замъци и предания допълват красотата, която и без това има някакво мистично въздействие. Селището Сашис, Трансилвания. Това е северо-западната част на Румъния. Някога принадлежала на Австро-Унгария. Зелени хълмове, кристален въздух, къщи на повече от 100 години в неоромански стил. Абсолютно съхранени, което е впечатляващо за малката българска група. А тя е там, за да се обмени опит между два проекта – българо-швейцарския за Балкана и хората и румънско-швейцарския «Натура 2000» и развитието на селските райони. Ето един интересен разказ за изключително находчивия подход на фондацията «Адепт», за това как местните традиции, историята и фантастичната природа се съчетават умело в поминъка на местните хора. Фондацията е основана през 2004 година като инициатива за запазване на биологичното разнообразие в района. След като работихме 6 месеца с специалисти, стигнахме до няколко интересни заключения. Първо, че не може да се постигне тази цел, без да бъде въвлечено местното население. Друго заключение, че биоразнообразието в район Търнава-Маре е резултат от дългогодишните традиции в управлението на земята. След това решихме да добавим и друг компонент – усъвършенстване на правилата с цел да създадем инициативи и да мотивираме хората да продължават да развиват традициите в управлението на земята в Търнава-Маре, продължавайки да опазваме биоразнообразието с помощта на Натура 2000. Това е малко предприятие за производство главно на сок от ябълки. Целта не е голямата печалба, а осигуряването на работни места, главно на хора в неравностойно положение, малцинства и по-бедни. Едни отглеждат плодовете, други работят в преработката им и така до търговските обекти. Туристите се заплесват по една дървена табела, зират се, за да разберат с почуда, че е това малко и съвсем обикновено предприятие, е открито от принц Чарлз. Как са го докарали? Ами, не много трудно. Тъй като, както е известно, е горещ поклонник на биопроизводството, нещо повече, има и свое стопанство. Така през 2009 година принцът открива това малко предприятие, в което се произвеждат биопродукти. Ние събрахме журналисти и те бяха толкова много, че се наложи да останат извън сградата на предприятието, тъй като нямаше достатъчно място. И това беше отлична реклама. Той е много добър посланик. Хората си мислеха, че е спечелил много пари от тази инициатива, но това не беше така. Ставаше дума за реклама и популяризиране на събитието и региона. Българската група има представители на 4 организации, чиято дейност е пряко свързана с развитието на селските райони, но едновременно с това да се опазва и околната среда. Биоселена, ВВФ, Дружеството за защита на птиците и Асоциацията на парковете в България. А всички от фермерите са със стопанства, насочени към екотуризма и производството на биопродукти. Тръгваме към другия обект на организацията «Адепт» – малък цех за производство на традиционна керамика. Програмата е натоварена, затова бързаме в крачка да се насладим на една от многото трансилвански крепости, кацнала на зеления връх и поредната черква – една от всичките 139 в областта. Ето го и малкият керамичен цех – поредната гордост на организацията «Адепт».
Е, казва Кристи, нейният изпълнителен директор, общината можеше да ни предостави една старинна къща, по-добре щеше да бъде, но и тази нова сграда не е лош вариант. Важното е, че местната власт подпомага тяхната инициатива и то сериозно. Откритият през 2015 година уъркшоп, разказва Кристи, е част от рекламата на техния проект. Да се показва онова, което повече от 200 години е правено от хората в региона. И от малкото магазинче ние бързаме да прибавим към спомените си и дребни сувенири, изработени тук. Но тук, в това селище, се развива екотуризма. Какво друго в тази красива и съхранена природа? Ние работим активно с местните хора. Опитваме се да използваме и да представим уменията на тези хора и в същото време да рекламираме района и неговите възможности. Ние развиваме различни видове дейности, като например мотокросове. Много хора идват тук от различни области – Саскис и Търнава-Маре, но те трябва да имат интересни занимания в областта. Ние разработваме карти, брошури, гайдове за района. Отворили сме туристически център, за да насърчим хората да прекарват повече време в областта. Колоезденето е занимание, което хората обичат и ние направихме колоездачни маршрути за туристите. Дължината на тези маршрути е близо 100 км. И забележете, колоездачният маршрут не излиза никъде на централен път. Някои от тукашните жители се препитават като гидове, други отглеждат коне, тъй като има много любители на ездата. Една по-добра възможност да се любуваш на природата, архитектурата, въобще да се гмурнеш в тази атмосфера, пир за сетивата. Стремежът на работещите в този румънско-швейцарски проект е непрекъснато да се осъществяват все нови и нови дейности, за да се създава поминък на местните. Ето защо фондацията съвсем сполучливо е избрала своето име – Адепт.